Здравейте, ние се казваме Мадлен от България и имаме удоволствието да използваме услугите и да се радваме на професионалното отношение на клиника Бахчеджи. Искаме да споделим с по-широк кръг хора нашите отлични впечатления от отношението, вниманието и услугите, които се предоставят в клиниката. През целия път до мечтата ни, до момента ние срещаме едно прекрасно отношение. Чувстваме се винаги спокойни, разбирани и подкрепени. Това в голяма степен се дължи не само на професионализма на доктор Гювенч Карлакая, който е не просто един страхотен професионалист, но аз би го определила и като ангел, който сбъдва мечтите на хората и който така може да се опреш на него и като човек. Получаваш страхотно разбиране. Не мога да не спомена координаторите, сестрите, всички хора по пътя, които изключително много ни подкрепят. Във всеки един момент хората успяват да ти дадат възможност да се чувстваш сигурен, знаеш на всяка една следваща стъпка какво следва, няма колебание, няма притеснение. Във всеки един момент навременно получаваш информация какво следва и изразяваме така една голяма надежда нещата да приключат благополучно. Апелираме всички хора, които търсят разбиране, помощ в пътя към сбъдването на една такава прекрасна мечта като нашата, да разчитат на клиниката Бахчеджи, защото с много вяра, с професионализъм и с правилното отношение и подкрепа нещата винаги се случват. Благодарим, Бахчеджи!